След като свраката счупи на хиляди парченца вълшебното огледало на Драка, феята реши да си направи ново огледало. Огледалата на феите обаче не бяха от обикновено стъкло, а от чист лед, който се намира много рядко, тъй като се образува само при замръзването на кристално чиста вода. Ето защо в началото на зимата Драка започна да обикаля и да търси чист лед. Обикаля дълго, но никъде не намери. И ето, че един ден изведнъж спря и си каза: трябва да събера смелост и да отида до морето на перлите. Там със сигурност ще намеря каквото ми трябва. И ще видя стария си баща. Отдавна не сме се виждали. Може да ви се струва невероятно, но трябва да знаете, че свъдливата и заядлива Драка не винаги е била грозна и злобна. И най-важното, не винаги е била фея. Освен това, трябва да знаете, че някои феи се раждат феи, а други стават феи по-късно. Драка всъщност беше русалка, дъщеря на великия морски цар, който живееше в морето на перлите. Когато била малка, била красиво и мило дете. Всички я обичали и я обсипвали с внимание, но колкото повече време минавало, толкова по-скучен започнал да й се струва животът в двореца на морския цар. Баловете, танците, уроците по музика я отекчавали. Дете мое, трябва да си благодарна на съдбата си. Знаеш ли колко русалки биха искали да са на твоето място и да бъдат принцеси? Повтарял често баща й. В двореца ми има всичко, което една русалка на твоите години би могла да си пожелае. Но красивата русалка не искала да го слуша. Изобщо не е интересувало, че е морска принцеса. В това нямало нищо забавно. Затова един ден решила: ще стана фея. Ще отида при великата фея и ще я питам какво трябва да сторя. А правенето на магии и заклинания със сигурност е по-интересно от живота в двореца. Ще се уча с всички сили и ще науча всичко, каквото трябва, за да стана истинска фея. Ще го направя, повтаряла си тя. Царят правил всичко, за да не го напусне дъщеря му, но тя вече била избрала пътя си и нищо не можело да я спре. Една сутрин излязла от двореца и завинаги напуснала морето на перлите. Не се отказала от желанието си, дори когато великата фея я предупредила. Може да се превърнеш в фея, но при едно условие. Трябва завинаги да се откажеш от нещо, което си имала в живота си на русалка. Съжалявам, но трябва да се разделиш с красотата си.
По-добре да съм грозна и весела, отколкото красива и отекчена до смърт. Отвърнала спокойно русалката. От този ден започнал живота ти на пакостлива фея. Тя изобщо не се притеснявала от новата си външност. Била щастлива, имала много приятели, а само това имало значение. И така, до деня, в който тръгна да търси чист лед за огледало. Драка се опитваше да не мисли за своето предишно морско царство. Сега обаче реши да отиде там, тъй като знаеше, че морето на перлите е кристално чисто. Тя пое дълбоко въздух, гмурна се във водата и чудо на чудесата! Възвърна предишния си образ. Дървеният и крак, както и здравият, бяха изчезнали и се бяха превърнали в красива опашка на русалка. Що ме видя, старият ти баща се зарадва и се завтече да я посрещне. Ти се върна, извика щастливо той. Колко хубаво! Бях сигурен, че няма да издържиш вечно да бъдеш фея. И аз се радвам, че те виждам, но идвам само за малко, каза Драка. Хайде, разкажи ми как живеете, защото скоро трябва да се върна на сушата. Но защо не останеш? Ще имаш всичко, което си пожелаеш. Но аз вече имам всичко, каквото искам. Много приятели, интересни забавления и мога да правя вълшебства. Щастлива съм, че съм фея, татко, и не мога да се откажа от това за нищо на света. После Драка прегърна баща си и си тръгна. Щом излезе от водата, грозотата й се върна. Но макар и грозна, тя беше щастлива.